ще ме гледате. Аз съм Gary Games BG тук. Мен казва. Не е истински. Мале! Не може да му учете. What the fuck? What the? Дай на трети план. Аз пак летя, знам да си оправя настройките. Ако се чудите коя версия е, това е 17.0.2. И това е Блокман. Дей да знам какво е това. Survival, не знам. Какво? Да, чухте, супер начало. Ей, Зомбо, нямам вижте. What the? Oh my god. What the? Може или мерси за пържен. Откъдето падна. Опа. Мали стат на место. Добре, някой пак падне на вратата. Чао. Не знам. Там има тая. Цункам. What?
Право на боли, където само че загади. Абе хора, кажете ми на какво да снимаме, аз съм на Майнкрафт сещам. Добре сега, ще направя един меч. Кирка, да търся диаманти. И откъде имам тая? Излизам стрела. Че ме го влича? Ако изтеглите от Google Play, ще го давате с истински пари. Ако имате аптоид, можете да се изтеглите. Тя направо ще ви излезне, без да мислите. Ще чудите коя е, ма пишете просто Minecraft, не Pocket Edition, само Minecraft. Можете да видите версиите и да видите другите. Която версия иска. Гоня. Мале. Не, зомбо. Няма дишането. Тук е вече. Излизаме. Опен, но не мога. What the? Не на нашата, но в Minecraft. Аз направя брат. Боби Геймър Гаминг БГ, забравих как беше. Ако имаш блокман и пито ми е, скачай. И пито ми е 71434 не е това, после ще ти кажа кое. В другия път ще ви кажа как ми е пито. Опа. Трябва да убия този, който лапа. Вижте зомби! Да убие! Аз убия! Помощ! Инсталирай си Бокман, много е готин. Ако нямаш един настройки, трябва да си го актуализираш и ще има настройките. Или геймер беше, забравих. Да геймер. Ела в някой. Може да станем приятели. И да играем заедно приятели. Когато ми е скучно. И тук почнаха да се килят, защото те да се мразят, само да не казвам го правят.
О, скелет, скелет. Тук гръмнат. Добре, кой има цели? Къде има цели, бе? Оттам, бе. Боже. Хило. Сега ще избия главата. Але. Кеван да ни люби. Паски. Боби, искаш ли някъде да снимам това да те питам? Ако гледаш това, да те питам. И след няколко минути ще се питам. Мога само до 15 минути да снимам. Не знам, направи. Викаме понякога бъга за по-кратко. Не на български. Както написа Роско. Те Роско и Кеван съм се карат. И какво стана? Не. Диско, не. Нещо направи Ева. Хора, и сега ще спочна. Еми смятам да приключвам за това. И казвам ви чао, Кеван ми кажи чао. Клавиатурата. Само че аз не съм на... Каза ви чао и... Чао, хора. Да се абонирате с мен. Боби, отговори ми в коментарите. Аз ще видя коментара и чакай. И това ви казваме. Чао, пау, да се абонирате с мен и чао, бъбъ.